Огромна заплаха грози старите местни сортове в Европа. Проекторегламент на Европейския съюз, който, внимание, забранява създаването на домашен разсъд. Който контролира семената, контролира храната, а който контролира храната, контролира хората. Забранява ли Брюксел старите сортове семена? Краткият отговор е не. Ето защо. Публикации като тази внушават, че Европейската комисия подготвя нов регламент, с който да забрани старите и местни сортове семена. Твърди се, че фермерите, които ги използват, ще бъдат глобени, а земите им конфискувани. Според неверните твърдения, целта е налагането на контрол върху храната, а оттам и контрол върху всички европейски граждани. Фактите обаче показват, че предложението за нов регламент на Европейския съюз в областта на търговията с семена не въвежда забрана за събирането, използването и продажбата им. Публикациите са част от дезинформационна кампания, която започна миналата година по време на фермерските протести в Европа. Всъщност, въпросният регламент е все още на етап обсъждане и не се очаква скоро да бъде официално приет, предвид дългите бюрократични процедури за изготвянето и въвеждането на подобни актове в Европейския съюз. Прибирането на реколтата и използването на собствени семена не е и никога не е било регулирано от законодателството на Европейския съюз в областта на търговията с семена. Предложението за нов регламент също не въвежда такива мерки. Противно на неверните твърдения за забрана на обмена на семена от стари местни сортове, в проекта на документа, който е публичен, се предлага да се улесни търговията с тях. Тя ще бъде освободена от нови бюрократични изисквания и фермерите ще могат да обменят помежду си ограничено количество семена от всякакъв вид, без да се изисква те да принадлежат към регистриран сорт или да се сертифицират. Освен публикациите с невярното твърдение, в социалните мрежи набира популярност и петиция, която събира подписи срещу несъществуващия план на Европейския съюз да забрани използването на старите сортове семена. Това е още едно напомняне, че не всичко казано в социалните мрежи е истина.